И здравейте на всички, аз съм Терминатора и днес ще снимаме на Clash of Clans епизод номер 17 военни приключения. И нека ви покажа развитието ми. За сега това ми е развитието, започвам с малко огради. Вече съм в друг клан. 7 левове, има някои българи, някои не. Дават балони на 7 левел макс, дават луизове на макс, дават гиганти на макс. Готина клана. Просто в моя почна да губим постоянно ларовете, защото ни пусках също толкова си и ние не можем да ги издържаме. И взех да се преместим. По принцип не исках да си оставям клана, но така бе стана. Нека ви покажа някои атаки. Ето тук с балони на 6 лево, гиганти на 6, чели на 7, луис на 6. Ето тази битка, нека да ви покажа, направих я преди малко. Не точно преди малко. Взех му доста лут, доста добър се справих. Нека ви покажа друга атака. Скоро от един ден и 6 часа никой не ме е взимал. Тази беше преди малко. Тук този нуб. Взехме 3. Ако ви харесват клипчета, които снимам, моля ви дайте един лайк, не забравяйте, ако не ви харесва, дайте лайк, как да го нареча, палче надолу. Ако на един клип съберат 10 харесвания, ще продължа да снимам. Ако събера 15 не харесвания, ще си помисля дали да спра да снимам клипа, за да снимам или изобщо да не снимам. Събираме за Барбарен Кинга. Събирам бавно, защото в момента за елексири такива неща. Защото не само за Барбарен Кинга трябва да събирам. Пуснах днеска Пел факторите, драконите нали ми се правят. Искам да пусна още една барака да се прави с дракони. Трябва да купа бараката. Уизър Тауър на 4-тия. Докато стане цял, ще имам доста, бе. Дано се чувам хубаво, защото са на слушалки, бяха далеч от мен. Може малко да сте издал странно за в момента. Да, и както виждате, през 10 минути, искам да видя колко мога да дарям. 6, малко. Вече ми 180 макса на арми камповете. Не знам какво да ви кажа друго. Събирам джемове. Тия дървета ще ги оставя за да се размножават по-бързо и по-бързо. Ще си направя горичка и накрая ще станат 2 дървета. Така ще събирам джемове, за да си купа билдер, защото не мога да се оправя с един билдер. Аз два. Вижте, след това още толкова неща ми пускат. Не става така работата. Да, може да се каже, че купих всичко много бързо, но нищо не става така. Трябва да купа това. За ТХ7 не знам дали съм добър развит.
трябва да пусна хелт пошънката, лейтен с пошънката, с светкавиците, трябва да пусна всичко. Речи пошънката също ще направя и този път ще си направя всички пошънки на макс лево, докато на ТХ7, а не на друго. Кажете, ако ви е харесал Castle Clash, може понякога да записвам на нея. Не знам какво толкова да кажа, не мога да направя в момента война. Всъщност колко съм? 153. Аз ще направим една война. Мама мия! Какво става тук, бацка? Как е хавата, баце? Какво става тук, бате? Гледам това хора еликсир, къде му е. Сега ако бях с повече арчи, ще помня, ще да взема повече. И как ще са му скрити еликсирите, бе? Фак. Пак много взехме. На 1000 купи най-много се намират. В момента не ми се смъкват. И направихме една война, дека сме още арчери. След драконите хора мисля да пусна барбарените. Защото те са силни. Не толкова много, но стават. Барбарен арчер е много добра войска. Ако изобщо са на 5 лево, само с тях мога да направите. Една звезда винаги ще взимате. Това сега като ми станат драконите, аз скоро няма мога да ги правя. Ще ги правя по-рядко, защото както сега. Защото нямам толкова елексир, нуждая се от елексир за много неща. Пари ми трябват. Трябва да апгрейдвам елексир сторджовете, голд сторджовете. Трябва да събирам пари за оградите. Първо ще направя външните, след това вътрешните. 2500 кръв. Да, вижте, 500 000 за една ограда. Това е 500 000. Това ще си помисля дали да почна да ги правя на ТХ9, защото на ТХ7 само тези ще направя. Ще си седат сигурно до ТХ9 така. Защото не мога на ТХ8 да направя ние по 500 000. И за това така ще станат. Не такива. На 7 лево. Нека да ви покажем най-силният от клана ни. Той е Келвин на 117 левел. Ето го, Танхал ма тук, той е Танхал левел 9. Явно не е влизал. Уизове 5, ПК 3, големи 4. Вау! Малък. Опс, не трябваше да кажа. И ако големите са яки. Прави му се нещо май. Лоубрейкерите, какви са яки. Кой е лево? Петия баси яките лоубрейкери. И аз искам такива. 1800. Толкова фана, леле. Защо си в моя клана не ми се покажа? Как ще му взема само хора елексирчето, леле. Мисля това е за клипа и благодаря ви, ако сте гледали клипа, дайте един лайк и не забравяйте 10 лайка, за да продължа да снимам и 15 за да си помисля дали да спра да снимам, защото дали има смисъл
И благодаря ви. И това беше от мене. Абонирайте се за мен, ако сте ме гледали.